През 2020 година средната цена на сделките с ниви в област Добрич достига 2001 лева за 1 декар, което е с 2% по-малко в сравнение с 2019 година, съобщават от Националния статистически институт. Спрямо средната стойност за страната 1042 лева на декар, през миналата година средната цена на нивите в област Добрич е по-висока с 92 на 100. Спрямо предходната година, през миналата увеличение се отчита и на средната цена на земеделската земя с 1,9% и продължава да бъде най-висока в цялата страна. През 2020 година най-висока е цената на сделките с ниви в община Генерал Тошево – 2235 лева на декар, което е с 4,6 на 100 повече спрямо предходната година. Повишение има и в общините Тервел и Шабла, съответно с 2,4 и 2,16 на 100. През миналата година в област Добрич средната цена за наем на 1 декар ниви достига 60 лева, което е с 31% по-малко спрямо 2019. За страната рентата за обработваема земя е 46 лева на декар, което означава, че в област Добрич тя е по-висока с 30,4 на 100. Община Тервел е водеща с най-висока средна цена за аренда – 72 лева, като спрямо 2019 тя отбеляза спад с 13 на 100. Намаление е отбелязано във всички общини от областта. Средният наем на 1 декар постоянно затревени площи е 7 лева и е с 12,5% по-нисък спрямо предходната година. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.